Много от вас искаха да разгледам TikTok. Еми, както винаги, успяхте да ме навиете. Мисля, че няма нужда да обяснявам какво е TikTok, защото всички знаят. А за днес съм ви подготвил наистина забавни неща. Та започваме. Това, ако е нормален сълдолет... Сълдолет мога да убия някой. Ето, мога да убия някой. Окей, това на мен ми се е случвало. Ако фризерът ви е твърде силен, понякога сладоледа става буквално на камък и няма ядене. Леле, мале, какво куче само? Наистина е точно за опера. Защо тази леличка има голям корем? Много е дебела. Тази леличка има голям корем, защото е бременна. Това значи, че има бебе. Искаш да кажеш, че тази жена си е взяла детето? Канибал! Ако сте гледали поредицата ми на The Forest, там това е възможно. Имаш ти гадже? Не. Що? Защото според майка ми съм грозна. ти имаш ли си? Не. Искаш да не станеш моя гадже? А, не, не, не. Що? Питай майка си. Мамо! Кажи ма! Грозна ли съм, ма? Михич, да не, ама питай гаджето си. Какво гадже? Именно. Оооо, рект! Между другото, напишете долу в коментарите дали искате да направя клип с Закари. И почвам да бегам, бат. Почвам да бегам. Почвам да бегам. Ко става? Отидах, като я фанах с едната ръка за гуща. С другата ръка като и бъхнах дърво. С третата ръка я фанах да оплаща. С четвърта я бъхнах вътре да я фанах за да лака да обърна обратно. Е, чакай малко, е ти колко ръп ти изкара. Абе, той мечка е харсалак, колко тръци имаш, толкова ще издариш, е кой... Това ми хареса. А физиономията в момента на момичето е още по-яка. Я! Кой е този бе? Някой знае ли го? Какво прави тука? За Коледа искам дракон. И аз? Избери нещо друго. Е, кола тогава? Искам гадже. А. Какъв цвят дракон викаш? Червен. За... Еми ще си останеш без гадженце, приятелче. Само да питам, дали е нужно да се радости, за да си радостен. Или веселин да ти е весело. Или здрав коза, да си здрав, брат. Не е нужно и да си светлю, и да стоиш на тъмно, брат. Не е нужно да си лиза и поне един път да ни направиш... Не се е това, че си Владо, не означава, че мега много ги владееш нещата, е маняк. Писала съм магия и съм мисли за магиосница, разбираш? Това са някакви... Да си ли го венци, не си мил зъбите, защото били здрави венци, не му трябва ли зъб даже, маняк. Това е за вената! Да прави част от глутницата, разбрали? Цяло това, че си Елена, означава ли, че си фаната от гората? И това, че са те кръстили искрено, означава, че си долу честен ли, брат? И като си Максим, да не си дигнал левила на Макс, маняк, или като си Лазар, да не би да светиш в тъмното, или като си кръстил, да не би да си кръстен, бе, брат. Е, като са те кръстили, Киро, дей се напия кът кирка. За капка елка направо няма да коментирам просто. Само нещо забравих да ви кажа. Чека ти спират да не си от телепизите. Тоя пич ме изкефи много. Oh my god. Колко яка елхичка само. Кукло. Извинявай, тъпа ли ме наричаш? Жени. Не бе котенцето ми. Аз станах и космата, така ли? Не бе кекчето ми, нямам това предвид. А сега е дебела. Аз станах и дебела, ям много кекчета. Кекчето ми. Жено, нервираш ме. А, само наричаш... Нищо. Нищо вика накрая. Как щеше сама да се прецака? Уоу! Този пич е мега добър! Еха! Тук се сещам нещо. Колко от вас могат да правят ето така с пръстите си? Напишете ми долу в коментарите. Аз съм най-щастливият човек на света. Оу, така ли? Що бе, влюбен ли си? Не бе, разпах се. По тази логика и аз трябва да съм щастлив, защото се наспивам всеки ден. Какво по-хубаво от това? Честита нова прическа, Амбър Шейк. Не, нова прана е спервал. Честита нова прическа, Амбър Шейк. Оооо,
Перете си дрехите с первол, ей. Оха, намерихме и божинката. От зрители отидохме на слушатели, които гледат. Интересно. Защото имаме нужда. Левски има нужда да... Левски има нужда, да, има нужда. Събере и докара още българ. Левски е голям, защото е голям отбор. Добре, без коментари, излизам от тук. Той е пиян, зиг заправи и удара му чето, защото върху колата отива. Никаква вина няма шофьора. Шофьора? Той издача е виновен, защото той е пиян. И аз съм пиян. И четирима сме пияни. Всички са пияни! Никаква вина си, за какво да го уволняваме? Няма смисъл. Ние сме виновни. Не е той. Кой издача на каква възраст е? Ми около 40 годишек. Аз съм на 3 ръки, пресича с колело. Да, разбира се. Той кара бавно и пресича от този зигзаг, прави върху колата. Зигзаг, прави върху колата. Щом всички са пияни, според мен тук няма невинни. Ами хора, това бяха всички неща, които бях подготвил. Не знам дали това видео ви е допаднало, но ако искате още TikTok, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи, то в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!